учители, дейци на културата, читалищни деятели, скъпи деца и ученици от община Долничка. 24 май, денят на славянската писменост и на българската просвета и култура, е празник, който всяка година запалва в душите на българите искрата на родолюбието и ни връща към изворите на българската духовна традиция. От звуците на уникалния химн „Върви народе възродени“, който носят в сърцата си поколения българи, ние всеки път си припомняме съкровенни мигове от своето детство, когато с божури и лалета украсявахме портретите на светите братя Кирил и Методи. Заветните думи на патриарха на българската литература Иван Вазов, че и ние сме дали нещо на света и на все словени книги да четат, отново ни напомнят за епохалното дело на солунските братя, без което днес е невъзможно да си представим световната цивилизация. Словото на Кирил и Методий издига мост над времето и ни прави равни с другите европейски народи. А буквите, с които изписваме най-съкровените думи, за да изразим своя човешки и национален потенциал, се остават най-непревземаемата българска твърдина през вековете. Всяка година през май всичко, което се случва в живота на българите, някак неусетно става подвластно на общата емоция в очакване на празника 24 май. На този ден сякаш цяла България се повдига на пръсти, озарена от вътрешната светлина на безсмъртното дело на Кирил и Методий. Защото създадената от тях писменост, народен и достъпен за славяните език, променя духовната история не само на славянството, но и на цяла Европа и на света. Възвестявайки на света принципа на свободното слово и културата, чрез преводи на Светото Евангелие и богослужебните книги, Кирил и Методий стават предвестници на Ренесанса в Европа. Не изпраща ли Бог дъжда еднакво на всички? Или слънцето не сияе ли за всички? Не дишаме ли въздуха всички еднакво? Пламенно пита своите опоненти Константин Кирил, философ, и защитава блестящо светлата кауза на славянската просвета и култура. Това грандиозно по своите мащаби дело на нашите първоучители не изпълва с гордост, особено сега, в началото на 21 век, когато България е част от обединена Европа, а българската азбука е една от трите официални азбуки в Европейския съюз. С буквите на Кирил и Методий децата ни започват най-прекрасното пътешествие в живота си, в света на познанието и светлината. Свещенодействието на първите изписани думи, първите трепети на ръката и на детското сърце са и първите срещи с творчеството и красотата, с доброто и съзиданието. Това са плодовете на онази грандиозна мисия, извикана на живот преди повече от 11 века, устремежа към просветителство и прогрес. Водени от този стремеж, ние в община Добричка приемаме като неотменим дълг грижата за образованието и възпитанието на децата и учениците. Сред основните приоритети в дейността на ръководството на общината са усилията за подобряване на условията за обучение на подрастващите, развитието на образованието, стремежът към резултатен учебно-възпитателен процес в училищата и детските градини. Днешните учебни заведения са наследници на училища с дълголетна история, в която са вплетени духът, традициите и въжделенията на поколения добружанци. През класните стаи са преминали хиляди деца и ученици, а училищният живот е оставил следи в безброй човешки съдби. На територията на общината има 13 училища и 30 детски градини. Нашите усилия са насочени към подобряване на условията за качествено образование на подрастващите. Работим по програми и проекти за образователна интеграция, за превръщане на училището и детската градина в
привлекателно място за най-малките жители на общината. Радостен е фактът, че на есен от следващата учебна 2018-2019 година в нашата община ще отвори врати и едно средно училище. Този статут е даден на Обединеното училище Никола Вапцаров в село Карапели със заповед на министъра на образованието и науката. Преобразуването на училището в Карапели ще даде възможност на подрастващите от различните етнически общности да не напускат образователната система и да продължат обучението си до 12-ти клас, завършвайки втори гимназиален етап. Ще бъде осигурено професионално обучение за придобиване на професия, както и възможности за стажуване и по-добра реализация на пазара на труда. С подчертано удовлетворение споделя пред вас отчетените наскоро отлични резултати по проекта Детска академия за толерантност в община Добричка, който се реализира с финансовата подкрепа в оперативна програма Наука и образование за интелигенция и растеж. По проекта работим заедно в партньорство с 30-те детски градини в общината. В различните дейности са обхванати над 650 деца в предучилищна възраст. С тях се провеждат десетки инициативи, като се поставя акцент върху допълнителните занимания по български език. А ателиетата по изкуствата във всички детски градини за музика, песни, танци и приложно изкуство са поредното доказателство за богатото въображение и стремежа на децата към творчество и изява. Сред поводите за удовлетворение в вечерието на 24 май е изключително богатия на прояви годишен културен календар на общината. Той включва над 450 инициативи, изложби, тържества, народни празници, концерти и участие в регионални и национални културни събития. Основни организатори на тази богата и многообразна дейност са 35-те читалища, в които гори искрата на родолюбието и на живата традиция. Тя се съхранява в близо 75 читалищни художествени състави, в които участват над 1200 самодейци. Тяхна е и заслугата за съхранената памет в областта на духовната култура на добруджанци и на добруджанския край. Съвсем скоро, след малко повече от месец, всички ние ще се съберем отново в местността славната Кръвара край село Дебрене за празничния фолклорен събор, песни и танци от Слънчева Добруджа. От началото на този събор ни делят 50 години, което е доказателство за непресъхващата любов на добруджанци към фолклорното богатство. Уважаеми учители, обръщам се към всички вас, за да ви благодаря за всеотдайността, с която влизате в класната стая всеки ден. Вашият труд е безценен, защото е посветен на благородна мисия. Бъдете здрави и продължавайте с възрожденски дух да сеете в десетките души, в детските души знания и вяра в доброто, да обличате нашите деца и внуци по пътя на буквите и знанието, да възпитавате от тях любов към книгите и любопитството към света. Уважаеми дейци на културата, днес е и вашият празник. На хората, градящи устоите на нацията, на хората, даващи нашата идентичност и на тези, които възпитават поколенията след нас. Пожелаваме на всички здраве и силна мотивация, и въпреки някои трудности да реализирате своите проекти в областта на образованието, науката, културата и изкуствата. Скъпи деца и ученици, нашите пожелания към вас са да бъдете здрави, усмихнати и любопитни, да вървите смело по пътеката на знанието и да не се страхувате от предизвикателствата на времето. Помнете, че нашето бъдеще е във ваше ръце. Не спирайте да мечтаете, защото човек е толкова голям, колкото са големи мечтите. Честит е празникът на всички, които със словото и българската писменост продължават славната традиция и водят нацията към светли бъдени за България. Честит 24 май! Честит празник на българската духовност!